Никога не тръгвайте от знак стоп преди да сте направили това. Когато спираш на стопа, спираш напълно, броиш до 3 и тогава продължаваш. Тя не спира на знак стоп, а само намаля. Спираш, броиш до 3 и продължаваш. Това е спиране. Добре, А аз твоето е леко намаляне. Това не се води за спиране и затова нещо къса. Даже си и припочи, когато бях под наклон. Ох. Добре. Ами 1, 2, 3, сега... Да го седи, види сега седе. Даваш леко газ и държиш така. Дръж така, не пускай. Дръж така, не Да е пускай. кола. Давай, изливай. Ай, изполчих се. Пожела си поне коли да ни пречат, но уви, по законите на Мърфи появи се една кола зад нас. Знак стоп, наклон, ахилесовата пета на всеки курсист. Ако имате нужда от опреснителни курсове, не знаете как да потегляте под наклон, град Гоце Делчев, улица Байкал 17. С мен, инженер Мария Бухлева. Ай, че ме наваля дъжда.